Избери телевизия от А1 с филми и предавания за цялото семейство. Получаваш достъп и до видеотека с хитово съдържание и на 25 000 филми и сериали. А с интерактивните функции гледаш всичко, което искаш, когато искаш. Ние ти откриваме нова вселена. Ти я споделяш с любимите хора. Вземи пакет телевизия и интернет с 50% отстъпка и избери 43-инчов телевизор TCL за 16,99 на месец. Само поискай А1.